Здравейте, тук пред мен е Батгъръл и тя нещо е взела да събира. Я вижте как го държи. И не знам защо не мърда. Аз наистина ми е интересно. Вау, хора, май ми бъгна, защото като я удрям, не я удрям. Стои на едно място. Не, аз не стоя на едно място. Да, и тя до мене я чувате, но пък тя май убива това. О, не хора. Хора, интернета е много слаб. И не знам как ще играя даже. Гледайте. Всичко мърда, без Батгъръл, нали? Хора, интернетът дойде, ама малко, по-малко. Мръдна ли? Мръдна май. Да, мръдна, хора. Не малко. И да, на мен ми било бъгнато и съм бил излязъл от играта някакси, без да знам, и затова е малко трудно да се обясни. Да, нещо ми е станало, пак телефона ми е спрял и това ще... Излезнах и от света, да, но сега ще го сложа на пауза, за да мога да се върна. До след, не знам колко минути, но за вас е 0. Здравейте, хора, върнах се, сам съм, защото интернетът спря и тя отиде да се прибира, защото заваля, а ние сме вън. И затова малко може да съм сам и в този епизод, но пък няма нищо. Ако има проблем, кажете, напишете в коментарите. Аз много обичам коментари. Там много герой. О, не, кирката ми се щупи. Стълби нямам. Добре, значи ще работя с наличното дърво, което е минимално, но пък не ми пречи. Минг! Хора, мисля, че не ми трябва врата. Аз камък не знам дали има, мога печка да се направя също така, ако намеря нещо готино. Сега мисля да взема още така дърво. И да направя пръчка, още 4. И мисля да направя кирка. После една лопата дървена. И после не. Е такава лодка. Не искам да скъбя бялото дърво, защото имам много малко. Па имам дървета, мога да ги сея, но не. Искам да има едно такова и хора ми трябват стълби. Затова много пръчки. Много малко дървета ми останаха, но това дава по 3 начина ще направя. Тъй, имам вълна. И кожа. Сега ще направя пръчка. И още дървета. И не знам как направих тази картина. Ето. Иската, с която може да направя броня. И да, това е вярно. Но пък поне ще се украся къщата. Сега да почвам да копам. Моята нова кирка! Не е много за щастие, но не е готино. Трябва ми кол. Ма той расте по-надолу. Нали, той се появява по-надолу. Не че расте. Извинете за това, защото наистина не може да расте кол. Яко. И почти съм първи лев. Тън. Най-интересното нещо. Картина в картина. Ще тук, за да мога да се докопам. На далечина не знам, но на височина ми е малко все едно главата ми се блъска. И също.
навън. Това само дъските, за да ми е симетрично. Струва ми се по 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Добре. Сега насам 4, добре. Не знам. Стигам. Вау, хора, не мога да повярвам, тук е без да виждам пък толкова готино нещо ми се пада. Но пък направо искам да бъде, не, нищо. Вау, ще мога да си направя ножици, аз много обичам ножици. Мога да намеря да си направя запалка. Уха, това е супер. Много обичам къщата си да бъде това. Подземие, нали? Не точно къща. Апгрейд на бутонче, извинете. Това е се започва тук. Добре, че още имам кека. О, хора, забравих, че това ще бъде не мина, а това ще ми бъде къща. И взех да купа повече, не знам дали толкова надалечна. Добре, събрах два чифта кама и трябва. Трудна работа. Хора, супер трудна. Имам. Не мисля. Не стана чест, за да мога да се направя кол. Не е точно кол, не помня как се казва. И да. Дръжка имам, не знам. Ще проверя, защото не искам да си го... Дръжка не. Сега дръжчица. Май спря да вали хора, затова може да я повикам. Не. Те няма да е съгласен, сигурно. Да продължавам, защото има още доста. Не много ден. Давай, Керке, моля те не се изхъбявай ти, докато не съм направил третия етаж. Не е точно третия етаж, но отгоре.
сега я направих. Май се обърна. Сега чупи. Кирката ми още не се е скъбила. О, извините хора, ама ние снимаме да се 10 минути и клипа стана малко дълъг, но пък намерихме хубави неща. Освен кол. Пишете коментари, абонирайте се и дайте палец нагоре. Това беше от мен и до следващия път в Майнкрафт оцеляване.